Здравейте хора, аз съм Тирах 67 и днес искате ли да научите някои любопитни факти за големия полумесец Папилио Махон. Женските екземпляри от този вид пеперуди са най-големите пеперуди в света. Те достигат до 10 см и повече и се хранят с цветен нектар. Всички видове от това семейство папилиониде, пеперуди, които живеят в горите, всички видове абсолютно живеят в гори или поляни. Този вид специално е най-големия и се среща в източна и южна България. Отзад има две като лястови чилпашки хора. Ето вижте. Казвам ти, не мърдай то. Да, виждам, снимам. Въпросната пеперуда има тези две израстъчета като лястови чилпашки. Защото това и помага, когато някоя птица се приближи към нея, за да я клъвне пеперудата, отлита преди да бъде клъвната. Мъжката е по-дребна от женската пеперуда и тя е много по-красива. Тя е много по-красива от женската, защото женската е чисто бяла, с наситено черен цвят и две червени петна на края на крилата си и няколко сини квадратчета. Можем да покажем. Ето ги. Да, видяхме, аз съм я снимал. Ето ги сините квадратчета по крилата. Това е една от най-красивите пеперуди наистина. Гасениците са жълти, на сини и черни ивици и се хранят с различни листа. И тези гасеници са най-големите в България на този вид. Те се хранят с цветя, с дълги тръбички, като например от полюнаците се събират. Това, което виждате, е мъжка тук. Както виждате, нейния наситен жълт цвят. Отдалеч се вижда просто като бяла пеперуда. Друг вид, който познаваме, други видове са флуминенския полумесец и също така птицекрилката на кралица Александра, която женския вид, женския екземпляр е най-голямата пеперуда на Земята. Еми хора, това беше от нас. Аз бях Тирах 37, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал с камбанка, за да ме следите. Както и се абонирайте и за Върколака 2482, ЗАК 579 и много други. Айде, чао!